Здравейте, приятели! Аз съм Лилина и в днешното видео ще направя обиколка на моята стая. Специално за вас съм подредила. Да, не много подредила, но специално за вас съм подредила. Така, да започнем. Първо ще започнем от вратата. Ето. Ще писа така браната, дръжката. Тук е ключът за осветление. Ето моето бюро. Тук е това разхвърляни дрехи. Да. Това ми е шуара. Оба, падна ми ролка. Между другото, какво прави тази ролка от моята месин? А, не. Тая е на мама. Тая е моята. Опа, моята си е на правилното място. Ето на сиен. Моята си е горе. Така, тук. Да се шуарани тук. Телевизора ми. Сметана прозореца. Шторите, ако светлината не е добра, съжалявам. Таблета. Тук молив, някакъв. Не знам какво е тук. Тук са някакви свестички. Накъде ми е клечката? Момент. Това е клечка. Специално за маникюр, с което аз нанасям свестичките на маникюра. Слепил също така. Но лепилото в момента съм си го прибрала. Това е таблет. Четката ми, моята шарна и отема. Тук е много подходящо, защото тук не съм подредила. Това е единственото нещо, което не съм подредила. Да, тук се държа по главно козметичните продукти. Горе има някакви книги. Тук има малко. И това е един от любимите ми парфюми. Скоро парфюмирана вода и тоалетна вода на Ник на Ню Йорк Сити. Мисля, че така се произнася. Това е за защитен крем. Така. Този цвят нюанс, нали? Маникюр. На мен, честно казвам, най-много ми харесва от всичките. Да, парфюми, всякакви неща, свързани с козметиката, така. Ето в само тук това е ми от бившия басейн на морето на басни. Ето гардероба ми, може да отворите, мога да отворя и да покажа хаусата вътре. Всичко това са мои дрехи, само мои. Доста само да отворя. Тук не са изцяло мои дрехи, но има и мои дрехи. И остана леглото, да ви покажа в момента само да се отворя. Не искам да шумя. Така и това ще се отворя. И това е леглото. Дистанционите за телевизора. Така, да има лепенки. Сигурно сте се виждали тя лепенки при видеята ми. Аз не мога да видя дали се вижда или не се вижда. Това беше всичко от мен, от моят клип. Ако ви е харесал, можете да дадете лайк, да се абонирате с канала ми. Също така и чакайте чисто ново видео от мене. Да, това беше всичко от мен. Обичам камерата. Гледката. По-хубава гледка от тая. Претелен. На квартал на Варна. По-хубава гледка от мен. Аз себе, аз това виждам. Ама това си беше всичко от мене. Довиждане. Ще ви кажа аз.